Здравейте, Ютуб. Аз съм Стилинг Сприс, мен Никсен Плейс. Ала. Както кажеш. И днескашния епизод, той ще ходи на недра, а ще правя лапче додолу. Не си познал. Дай ми ревст. Нещо настивам, човек. През 5 блока ли ще слагаме реслон такова? Дай да го бутим това с едно на тъм. Окей. А я ще бутим ти слагай по ревст. През 5 блока... 3, 4, 5. Аз ще почна сложа кабеля. Редстоун торчове взели, бе, уме. Да. Дай ми ги. Чак, аз ще сложа после. Обърни си ми ги, дай бе, човек. Ами ти стираш къде са за пътивата, няма стигна. Ма си може фрем, бе. 3, 4. Вищо не ми ги даде? Не знам. Ще си ретард. Да. Ревс си дискаш, бе. Аз не ти давах всичките, защото мислиш, че ще такова. Мислиш, че ги правим двамата. Не. Ти не си да слушам. 3, 4, 5. Опа. Изчакай само да си пусна музичка, защото без музичка не буй. Мери голд. Мери голд. То така. Тук 1, 2, 3, 4. Но това трябва го намало. Намали го при теб се чува, дам, защото като после се чува много силно. Защо? Не знам. Последния път, който гледах това клип, който гледах, и ти слушаше музика и се чуваше. Мат. Не мога да очакам момента, когато ще направиш шебелиен чанс на тебе и когато ще въведе чехи, ще си на шебелиен скип. Но преди това да намерим още диамати, защото почти свърших. Мук ти, бе, човек. Аз съм готов. Браво. Додолу ли нататък? Ще правим ли още такива? Ими да. Ами какъв смисъл да го направиш и да го откаш. Или го оставиш додолу. Това мога да го почваш и за често, брумно, но ти ако искаш да ми предаш отгоре нещо. За какво добре, бе, добре. Оставам ти място за такива. Значи тук са 2, 3, 4. 3, 4. 3. Чакай, се върна от кабелян, че ще ме биеш. Човек, нещо много настига. Усещам. Which is not good. Ние намерихме такива, бе. Някои каравани под нами там са ризи и чекаме там. Добре, това после ще го обсъдим. Вероятно. Интернет ми пак пада. Кое? Интернет. Аз имам още една релса, респонс тя скача да правиш. Моя спонс. Те и моите свършиха. Дай да ги ткам. Слагай торчо. Колко такива ръвиш каза, че имаш? Какви? Пауърт. Ми, една. Ми, сложи, това ще. Обаче... Чакай.
то тук как спраш, така ли бе? Мръди. О, тук е, тя се насъпча. На работа. А за какво ти е това, бе? Мишото карта се качва тук и тук спира, сещаш ли се? И какъв смисъл? Ми смисъл е, че като се качиш можеш сам да го таковаш, иначе трябва да го бутнеш и после да го гониш. Може би. Има смисъл. Там сложи, сложи е тук една пауърът. Чакай. Иди си. А бутонче имаме ли? Чакай, аз имам дърво. Майнкарт имаш ли? Йок, не съм проби. А защо бе, човек? Дели да направя, аз ще да направя. Взех тази клавиатурата, сложих билката HP, защото на нещо се прецака. Ако виж трака, защото тя ставаха повече към нея. Да, чувал съм много. Ще го преживей с комода на това. Ти хвърли пръстера. А? Хвърли се тъпера с какво? Няма се хвърлим пръстера, се бой. Съдна. И да се фърла тя моята тераса е ниска. Потраша да се... А, да. Няма аера. Никъв? Ми имаме един стак. Еми, добре, слагай, ние ще купаем. Чакай. Как се пречи се това? А, като лодка. Тайрен. Да. И право ми я пусни надолу, сещаш ли се, не дай ти я слизаш. Що? Аз ще пусна най слезам и аз. Защо? Ми за какво? Файлой. Ми защо да не слизам? Не бе, пусни ми аз да мога да се върна, сещаш ли се, да го изпробвам. Ми. Просто я пусни там долу. Надолу и я остави, не тя ще да я пусна. Ууу, тук е толкова. Къде? Не знам. Ти отгоре, в това ли си? Зад не си. Слез. Старших се. Ей, а твоето се връща. Обаче... Ето я, едната остава, качва се. Добре, да. Как да чупа ся тая? Така. Пребах се. За втори. Тук сложи слаб. Не, чакай. И така. Мъжни са. Ето я, тя идва тук. Я пускаш. И тя тръгва. Уу. Зоб да бро. Интересно ми е дали ще се качи нагоре. Качва се. А, стигна до някъде и умира. А, дей ме, за едно тако. Кое търголичко ме предсака? Знам. Това малко ни брах. А, трябва да се... някак се объркам. Някой, ако не е била пауър, то не... Не, трябва да сложим още едно. Тук е по-горе, където е по-стръмното. А, левки са да скупим. Не ме скупим. Лев, низ да мога да спа. Чакай, аз скачам нагоре. What the fuck, сериозно ли няма никакъв айра? Не, това е в мен. Ама, остана малко. Защо ти е пари количките? Ай, ел да спи. А, трябва да направим пауърите, Тариос. Не мога. Това не можеш? Чакай при теб. А, при теб стана. Майнкрафт е тестовето място, където може да слушаш с момче и да ми ти кажеш ги. Ха? Ха? Окей. Голд, голд, голд. Трябва ни голд. Я не мисля, че имах къде. Ехе, какво имах ли човек? 19 голд. Какво е, аз миналия път от мината се качих поне с 30. И аз направих, нали го направих от кого е? 6 голд искат 16 колички. 16, колички? Такова. 6 релси, не 16 беше. 6 релси искат 8, 6 голд. Е, ние колко голд имаме си? Едно вече. А, крипър! Дай! Сатан! Юнито, дай! Аха! Ало, тук вънка е пълно с... Лебетен човек. Кома, крипър!
You need to die. Аре, мири бе. Аре, не. Правя си едно в едно скрипарите, човек. Айде, арде, арде. Тегав ли си, тегав ли си, тегав ли си? Аха. Много. Окей. What the fuck? Тук ще ставам, еле. Аз съм спокъл. Чакай! Сега се нагоре се качва една количка да знаеш, изтървах я. Лупна си и нищо да не трябва. Вари, гледай дали се качва. Сега съм поне, не знам дали би си не да гледай. Чакай, трашвам в един чест. Как се правиш и лъкове? Ми, три пръчки. Ама как подредени? Ми, на такова, на триумич. На такова, нали... Среда, ляво среда. Слеш ли си? Ми? Не. И после слагаш три такова, три стринка. Ма няма как да сложат тия три стринка. Защо? Среда, среда, ляво среда. Не. Не е да си мен. Окей, качва се количката вече. Дай ти направо лъка. Дръпни ми три стринки, три пръчки. Три ли са? Да. Бакчето е готово. Направи ли? Да, бе, да. Ай, към да докладим. Ай. Чакай да направя една, една такова чест. Една чест. Една, една чест количка. You know. No, I don't. Да, може ме. Ще направя... Абе, на нас заклони чак толкова много. На нас не трябва чак толкова много, човек. Който? Смертната, така, калостта. Ми не знам, още си го смятате. Не, не, не. Защо? Що е по смисъл? За какво тъй калостта, бе, човек? Ама няма смисъл, няма никакъв кол, бе, човек. И окей. Ще речем да смятам нещо, няма с кого го смятам. Окей. Но нали сега отиваме да купам, бе, умен? И какво това не означава, че ще се върнем? Кой е такова? Кой е това си? Махчи се. Беги бе! Иха! Това е много по-удобно. Ега, вече съм долу. Аз искам да, да наименуваме епизодите, в смисъл такъв, да не е примерно епизод 1, епизод 2. Еми да казваме горе да пустя. А, ти сега си прецакам. Най!
И тук трябваше да съм един чест. Как ще иде? Аз носа количка с чест. Ти тук ще седиш, ме му на връз. Тока. Я готова. Сложи я долу на това бе на самата релса, ма да не е на пауърнат. Сещаш ли се? И после кът минеш ти, аз ще бутна просто. Давай аз така. Ето тук има кол. Чай, че тук е. Обърках. Ей. А, what the fuck, предсаках се човек. Що? Why you do this? Имам кофа за дамеш другото. Аз имам две кофи, обаче са празни. Вземи една от салова. Аз имам две кофи празни. В мен. Исках да кажа, че ми е една. Аз искам да продължим напред. В смисъл? Еми да, обаче тук има неекспорната пещера и... Ни бъде експлора, ще продължавам напред. Ай. Добре. Аз искам днеска може да пусне ни стрим. Може. Обаче не знам на какво ще е. Гледахте до сега епизода на Айск. А. Да, чак. И какво? И как мога да не... Приготви си други път нещо да лафиш. Стави. Давай. Защото е супер скучното. Ти обикаляш там. И, нали? И, да, и от време на време казваш, обяваш мрежа на дубата, едно си това вързали и... Еми, я не знам, съм с тю за тема списъчка. Те другите пичове, кога тръгнат да снимат някакви такива, има по 20 000 теми за лафене, смисъл софът с часове, не им затваря провалника, нали, така. Аз седа да тъфи и да пея. Еми, that's how life goes. Намери голд. That's nice. Значи имам 7 голд, 2 айрон и 44 кол. А, и 37 макис. Който момента го купава и още. Ага. Вече един стак. От това купане 2 стака, они ми мърдат. Много как ми се беше преиграл майнинка, човек. И вчера ми се приях супер много сливи, човек. О, сливи на мен ми се сили, човек. Не, смисъл видях едни мангалчета там да разтягат едно дърво и толкова ми се приядох, човек. Едни такива голяма, леле, направо. Кой ти е, къде са, потекали... за ликови такива, къде са? Давай, човек, са бях. Обаче не киселите. Не киселите. И сини сливи много ми се ядат. А, аз си сливи не обичам. Защо? Не знам, не ми харесват. Ну да, фак. Те леко кисеят, ако... Киселеят, ако не са... Не знам, ние на село, нали, имаме... 2-3 дърва с сини сливи и... не ги харесвам. Абе, бягат ме, бе. И те са и по-сухи са от обикновените сливки. Сливката. You got it? You got the joke? Йок. Сливката. Ще ти пръсна сливата. То същото. Моята кирка е чао след... А, what the fuck? Диаманти и са 8. А, не са 8. Не знам колко. 6 са. Така. Нали пак има? Няма да се дисайдам кирка. Това. Ти намери ли нещо? Нещо ценно не. Освен айрон. И мобове. Аз намерих лава. Аз колко лава намерих. Моята кирка има 50 durability. Моята е 330.
Добър, че как мога да чупим... Ти да чупиш втора кирка? А аз чупа втора кирка, момиче. Не, не, не. Ти чупиш втора кирка, аз чупа първа кирка. А кога дай, мали, че трета да ти кар. Не, втора кирка. А когато играя в някакъв сервер и се спукам от копане и там нищо не мога да чупа една кирка с една седмица половина. Още един мънт. Кол? Не знам, тя ги скупа. Аз съм екстра. Остави ги, аз към да гледам как са гадионки. Това е само един диамант. А, ти бе. А, не, тук долу има още един, два са. Ей, пак да е сворд. Три. Нова кирка. Аз имам 9 диаманта в мен. Не, като знам къв си до 10 минути паднал в лава и няма да имаш и два. Чупи ми с кирка. Ако искаш имам айран, ако имаш такова. Ако имам какво? Пръчки. Пръчки искаш? Колко да искаш? Имам 44 лога в мен. Ми крафни две диаманти и кирки да. Ми ял да. Е, сега чакай, че... Не мога да я прата по... Еконт. По еконт може да ми я прати, що не можеш. И как ще я прата? Ти в еконт? По еконт коли доставят ти и ми кажа една кирка да ми я пратиш. Сериозно ли доставят коли? Не знам, обаче мотори доставят. Е, за мотори окей, okay, обаче коли. Нищо чудно коли да доставят. И за пари всичко ще доставят. Силуват ли си обратни... Абе, крипър, бе! Абе, защо са два, бе? Не, бе! Ей, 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 махни с мен, махни с мен! Това го чух много близко. Умря ли, бе? Не. Аз не ги намирам. Ти си и мъртъл. М? Ти си и мъртъл. Но, ясно. На три ръки. Не, че знаеш какво да че това не е. Ей, сега. Що, не ми влизай в подробности там. Абсолютно всякакви роди. След една седмица ще вземе от резултатите. Какво? След една седмица ще вземе от резултатите. А, това е... Аксимулатор намалена от 6.70 или 80, нали? В момента има Steam Summer Sale на 4.80, мисля, че е. Не, един не знам. Така че смисъл в момента е worth in, че 40 лева. А в момента е 8. Защо не правят такива намаления на Minecraft? Защото Minecraft... Ма Summer Sale, окей, окей. Не, ми може ако правих ти намалени на Minecraft, ще дадам. Да. Ама в смисъл няма, до голямо известност няма смисъл, защото повечето едно, мисля такъв, не че аз съм си я купил смисъл. В момента аз играя на кракната, нали? Ама мисълта ми е, че в момента Minecraft държи рекорда за най-много пиратски копия. Така че и да направят тоя сейл, почти никой няма да си я вземе. Minecraft си остава като игра и до тази. Абе да, обаче човек, беше едно... Защото влезнеш в един такъв по-известен сервер и като напишеш дори кой ще е да е български сервер, като напишеш кой е скупена игра, всеки ще ти каже аз, обаче само едно 20% ще имат играта като цяло. Ма не бе човек, не ти говоря за това. Говори ти примерно от тия хора, къде ти викаш 20%, нали, същали да имат играта. Ми как няма да имат игра, защото повече от семейство нямат възможност да купат примерно. Ако майка ти баща, майка ти баща не работят, нали, за добра заплата, какво, нали? Еми не е баш за човек, като ти искаш играта. Примерно аз как съм смисъл, не казвам, че нашите не са заможни или нещо такова, ама смисъл, мисълта ми е, че аз като си на ума да си купа някоя игра, която ми харесва, си събирам пари, мой си работа, къде сещаш ли са, другите въобще не ги интересувам, между другото, виждам ти никнейми. Та, мисълта ми е, че... Отгоре някъде там. Мисълта ми е, че като си на умия да си примерно до Майнкрафт, се ще ме начин да склапатираш левата да скупа играта. Абе, да бе, ти хубаво се ще мериш такова, обаче... има хора къде... Човек, има хора къде в България, къде няма пари за хляб, той за игри ми говори. Добре, нали смисъл... И аз това ти казвам, че са голяма работа, тук тия хора смисъл... Ай, да не кажа персонал работа ми, ама съм мисълта ми, че
А ние в момента говорим за намаление на игри. А ти ми говориш, че човек няма хляб да яде. Не, бе, говорим в момента защо играта е най-кракната и защо ако в това, като влезеш някакъв български сервер, всичките ще кажат, че имат купена игра, обаче всичките ще са кракната, нали? Как има да са кракната, бе, човек? Не ми дам, аз ли са такъв? Де я знам. Тяхна си работа. Да, бе, човек, тук. Не ми разсуда толкова, ако ти кажеш. Аз игра кракната, ако... Ако скоро време на PayPal някъде ще купи до там. Пада ти много интернет и много цепиш. Ами, да човек, кога че... Какво така? Какво ще е много мил нещо... Сега ли? А? Благодаря ли? Пак така забържа, но... Няма рад. На мен не ми пречи. Аз се разбира, какво искаш ми кажеш. Към моя хората не знам. Ме па... Лови. А, те ми пица пипчо. О, намерих пищера. Чакай, къде на плите карто. Няколко време ще има тук клип? Никаква идея, но аз викам след малко да го спирам. Защото може да стане много дълъг. Няма който го обработва. Дай си ничи клип. Е, клип, който беше 2 лева. Къде го правихме? Забързане. Където аз го правих, де. И в края с гигабайта ми остана... Къде в рапса взема много, много място ми остана... Започнали сме в 46. Което ще рече, че клипът е 30 минути. Кво като? Не, кво като... Не, сега ще го спираме с малко. Мисълта ми... Не забравих си. Мисля, ще... Мисълта ми е, че си забравих мисълта. Well, that's nice. Мисълта ми е, че си забравих мисълта. Ай, кай, че си забравих. Не, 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 последните секунди ги забрах чу. Аз се качвам нагоре ти, ако искаш да качвам нагоре, да ме приключим на типа. Ми, аз съм право така викам да го приключим, защото си копая тук и... Ми, хубаво. Добре, това беше за тоя клип. От мен и от него сигурно, не знам. И до следващия път. Чао.